огромен недостиг, уважаеми зрители, на кръв и кръвни продукти заради пандемията от COVID-19 има в цялата страна. Каква е ситуацията във Варна? Ще разберем сега от доктор Жанина Йорданова, директор на районния център по трансфузионна хематология, която е на директната ни телефонна линия. Добро утро, доктор Йорданова. Добро утро на вас и вашите зрители. Нуждата от кръв и кръвни продукти винаги е била голяма, но какви са запасите в момента на база случващото се у нас и по света? За жалост, запаси от еритроцитен концентрат не могат да съществуват дълговременно. Може да имаме запаси от пресно замръзена плазма. Но хронично болните, които се нуждаят от кръвопреливане, за да живеят в директния смисъл на моя израз, не намаляват и за това имаме и този недостиг. Спряхме екипите, които ходят по места на работещите и в момента сме само на даряване в кръвния център и то от близки на пациенти, които са наистина в много остра нужда. И поради тази причина рядко спаднаха наличностите на кръвни съставки, най-вече еритроцитен концентрат в кръвния център. Казахте за всички хора, които се нуждаят от редовно лечение с кръвни продукти. Колко души са на подобна терапия и обслужва центъра във Варна? Има контингент с едни наследствени определени болести, които наистина за да живеят трябва ежемесечно, редовно да им се прилива кръв. Това са таласемиците. Те във Варна като бройка са около 80, които се лекуват в нашата университетска болница. И месечно за тях са необходими около 300 единици еритроцитен концентрат. Там нататък остават пациентите, които са в хематология и в онкология. Влизайки в програмите за лечение с химиотерапия, рязко им спадат хемоглобините. И те са горе-долу в същата бройка. За да работи нормално в центъра и да осигурява всички нужди за кръвни съставки, минималният брой месечно е около 1000 единици дарена кръв. Говоря за минимален. Минимален. Има ли дарители и как се извършва даряването на кръв в момента? Казахте само в центъра, всъщност. Само в центъра има дарители. Но изключително намаля бройката. Вчера за целия ден в центъра са дарили 18 човека, което е изключително малък брой. Това е изключително малък брой, да. Да, кръводаряването в изпълнение на заповедта на министъра се извършва с изключително строго взети противоепидемични мерки. Контрол на достъпа, дезинфекция при влизане в флоето, където са кръводарителите, термометриране на всеки, който ще дарява, много добра анкета с разпитване за пътуване в чужбина, контрол на контактите и много обстойна преценка от лекар. Така се допуска всеки до даряване на кръв. Да. Може би да обобщим с колко са намалели обичайните приходи на кръв и кръвни продукти през последната една седмица, т.е. от момента, в който страната ни вече обяви това извънредно положение. Категорично не мога да кажа като бройка, но да. Примерно даже повече от 50% бих казала рязко. И като се включи и факта, че нямаме мобилни екипи, бих казала, че сме на 30% от нормалното кръводаряване. Което е изключително тревожно като информация. Изключително е тревожно. Имате ли проблем с персонала след обявяването на извънредното положение? У нас хора в болничен, в отпуска? Нямаме хора в болнични. В момента реорганизирахме работния процес, като минаваме целия център на два екипа, които ще работят през ден. За възможност за реакция при случай на карантиниране на част от служителите. Да. Има ли някакво решение на проблема, доктор Дърнова, с кръв и кръвни продукти в създалата се ситуация? Нещо, което да се направи, за да така, се променят нещата към по-положителна насока? Или мисли ли се вече за някакви варианти? Или...
Ами всички бих казала, че всички директори на центровете в страната са, всички центрове са в това положение. Искам да кажа, това го казвам, защото ние не можем да се надяваме, че от някъде би дошла кръв. Единственото, което можем да направим за нас и за нашия център и нашите пациенти е да призовем хората, които са здрави, гражданите на Варна, които са здрави, имат доброто съзнание и отговорност, че в този момент тяхната кръв ще спаси живот, човешки живот, и то по най-бързия начин могат да дойдат и да дарят кръв. Тук е момент да кажа, че променяме работното време във връзка с обстановката от 9 до 17 часа. Ще бъде кръводаряването всеки ден, като в събота представаме да работим. Да. Заради противоепидемичните мерки, ограничаване контактите, така или иначе. Да, може би накрая на нашия разговор вие вече отправихте призив към хората, но и съвет, може би, към всички в тази така трудна обстановка, в която се намираме. Ами, аз го казах. Който има добрата гражданска позиция, отговорността, че може да помогне, нека да дойде и да го направи. Тревожен се за състоянието на хроничните пациенти. Нуждите са големи, наличностите са малки. Едва покриваме спешните случаи, които идват като състояние. Ами, да се надяваме наистина, че нещата ще се подобрят. Доктор Иванова, аз ви благодаря изключително много за това включване. Желая ви успех и здраве най-вече. И да, така, здраве за всички. Здраве благодаря. За всички. И по-бързо да, излизане от тази трудна ситуация, защото наистина това, което казвате, пак ще така уточним, че е доста тревожно в случая. Точно така. Благодаря ви за това включване. Включване и аз също ви благодаря. Включване.